Така наречена българска комунистическа партия беше щедро финансирана от Москва. Тя бе изцяло чужда на народа ни външна структура. Тази паплъч е качена на власт в България с щиковете на Червената армия. Ден, в който не само почитаме паметта на жертвите, но и искаме един процес на пълна и абсолютна декомунизация в България. Премахване на всички комунистически тотеми, преименуване на всички улици, местности, населени места, които носят имена на комунистически престъпници, терористи и сатрапи. Всички комунисти насъд, България поема по национален път. Защото България принадлежи на нас! България принадлежи на българските националисти! Кървавата ръка, паднала над цяла Европа, скоро ще бъде очистена и скоро всички ние ще можем да заживеем свободно. Призовавам ви за минута мълчание.